сега едно нещо, което аз казвам, няма да се ядосвам, обаче то без да иска се ядосва. Ставам сутринта, аз имам 2 кози. Слушам петка и козата блей, какво става, викам тук, там се заклещва, отивам отзад, няма. Поглеждам, тя родила той Ярито, обаче тя е първа скиня, ако нямаш на представа, какво значи, е като първа жена, нали, за първи път. Е такова голямо Ярито. Какво да ти се окото? Ами, тя с 300 зора го е изтърсила. Изтърсила го, ама то са удушило. Ярито, аз казвам, мамито му, айде, какво било. Аз те казвам, обаче не е тъй. Сега той след 3 дена бях болен, такова, антибиотици, то не, аз антибиотици не го дам. В смисъл такъв, смисъл такъв, аз без да искам, няма да се ядосвам, но аз без да искам се ядосвам, разбираш ли?